Здравейте, приятели! Днес ще ви покажем къщите. Моята, на Елиза и на Катрин. Да знаете, че никоя не е завършена, а само е започната леко. Така че, да, видяхте бисквитката. Бисквитката с мляко се джойна. Коя къща първо искате да видите? Забравих, че не съм на лайв. Добре, коя къща първо искате да видите? Катрин. Добре. Това е Катрин. Катрин, къде си? Тя само да кажа, че не си започнала, от 5 минути само играе. Малко комплименти ще й направя, иначе играе по 1 час. И всичките. Извънземно. Катрин! Наобратно си сложила вратите, виж. Стой на едно място. Кой извика така? Аз. Здравейте, приятели! Аз съм Кайли. Аз съм Майли. Добре, че си Майли. Не. Гериф. Ето го извън. Защо си по-висока от мене? Аз съм по-голяма от тебе. Покай са цят. Не, аз съм по-голяма. Не, аз съм по-голяма. Виж. In real life I'm... Кажи, че в истинския живот съм аз по принцип. Не. Да. Не я слушайте. Вярно. Не е вярно. Даже тук мисля, че ще поставя една снимка, ако намеря някаква снимка. Не. Те ще ти видят истинското лице. Не! Това е много яко! Прозорците! Добре, извънземното се върна. Така, това са нейните каменни стени. Добре, тук няма нищо, само прозорци, които са много яки. Не мога да кажа нещо по-хубаво. Климатик в баня. Добре, трети опит. Тук няма нищо. Това ще го кътна. Ще се опитам. Климатик в банята нормално ли е? Не, моля те, не излизай. Климатик в банята... Това нормално е. По-нормална съм от тебе. Вау, какви стълби грамадарски. Грамадарски. Какво искаш, бе? Една стълба е колкото мене. Сега вече няма. Дебела? Затова е колкото тебе. Айде, качи се. Добре. Не го запълва това. Благодаря. Сега няма как. Това е къщата на Катрин за 1 час, която е направена много малко, нали? Да, бе, 1 час 5 минути. Не го лъжиш. Да кажем в 21:30 започнахме, сега е 20. Така, това е на Елиза къщата. Мисля, че се сещате каква къща тя прави. Стоя на едно място. Трябва да стоя на едно място, за да спечеля пари. Добре. Не спечелих нищо. Добре, защо влезнах в YouTube? Аз не спечелих нищо. Да. Трябва да затварям. Лъжеш ли? Не. Добре, чао. Ние ще... Чао, до утре. Добре, показахме ви на Катрин къщата.
И на мен много ми харесва. Често ли? Не. Така, това е на Елиза къщата. По принцип всяко бейсик доларче, всяка бейсик игра. Ако не знаете какво е бейсик, Basic е рандом или нормално. Просто така. Сега минаваме към моята, която е на 1 час. Защото, т.е. да кажем на 2 часа, защото миналия път играх 1 час. Даже мисля, че по-малко от 1 час, но нека да го кажем 1 час. И сега играх 1 час и това се получи. Ще си свена вратите, обещавам, когато събера пари. Ето тази къща прави. Само, че на единия етаж, дето е. Да. И знаете ли, що го правя на един етаж, защото ме мързи. И така има в повечето бейсик игри. Започваме с тези, които... Нали, идва лято. Идва лято. И затова взехме такива. Да отопляват. Тук има боровинки, домати, банани, ягоди, боровинки и пак домати. Тоест диня тук. Да кажем, не обръщайте внимание, че се цветя. Тук има дупка. Не ме пука. Тук е банята, в която има две такива. Има... Не знам как да влеза. Къде? Okay. Това е банята. Да. На кой? Твоето къща ли? Да. Това е втория етаж и няма нищо. Има и трети етаж. Но там също няма нищо. Та, ако искате поредица как... Не мога. Ако искате поредица аз, Катрин и Елиза, да ви снимаме как си оправяме къщите и още, да, абонирайте се за канала и харесайте видеото и напишете коментар. Ако не може коментар, ще се опитам да ги включа, но ако не може да изпращате коментар, изпратете по шорт. Да. Ако не могат и... Абонирайте се, харесайте, коментирайте и се... реванширайте. Да. Добре, отново. Така, харесайте, абонирайте се, напишете коментар и това е всичко от днешното видео. Чао, чао! Ако искате поредица, напишете коментар. Искате ли тази поредица? Чао, чао! До следващия път!